Революция в храненето с шише. Ново иновативно шише Natural Response, което освобождава млякото само, когато бебето суче активно. Така бебето може да диша нормално и да регулира потока на мляко. Биберонът, който не позволява изтичане, освобождава млякото само, когато бебето суче активно. Точно като при кърмене. Някои шишета текат постоянно, така че бебето не може да спре млякото. Сега вашето бебе може да активира и контролира потока на млякото. Открийте новата гама бутилки Philips Avent Natural Response. Innovation and You. Philips Avent.